концерт на най-готините пианисти с най-готината учителка. За тези, които не ме познават, това съм аз, Аделина. Изминаха 6 месеца в усилена подготовка за днешния ден. Въпреки ангажиментите си в училище, университета и на работа, участниците намериха време и сили да се упражняват и развиват, за да покажат най-доброто от себе си тази вечер. Концертът ще започне с групата на децата. Най-малката участничка, Андрея Загорска, е само на 6 години и това е първият концерт по пиано. Ати ще ви поздрави с аует и веселите върхчета. Да я насърчим с аплодисменти. Александра Иванова.
Thank you.
изгряващите звезди. Те свирят на пиано от съвсем скоро, от около половин година, и проявяват изключителна смелост да се изправят пред вас тази вечер. Първо тази група ще свири Вероника Стефанова. Тя е на 16 години и учи във френската езикова гимназия. Днес ще изпълни When Love Takes Over на Давид Гета. Средното си образование във втора немска гимназия. Да й пожелаем късмет на кандидат студентските изпити. Анастасия Божилова ще изпълни Someone Like You на Адел. Thank you.
науки Нурай Мехмед скоро ще се дипломира и ще бъде бакалавър по индустриален менеджмент. Нурай ще изпълни Apologize на One Republic. Thank you.
дама от тази група, Атанаска Спасова, тази вечер ще изпълни саундтрака към един от филмите, които харесва Невероятната съдба на Амели Полен. Валс на Амели. Thank you.
Следва групата на участниците, които са свирили на няколко концерта. Участниците, които продължават да намират смисъл и да изпитват удоволствие във времето, прекарано за пианото. Руслан Чубанов и за този концерт избра да свири класическо произведение. Обработка за пиано на E on the G string, част от оркестрова сюита номер 3 на Йохан Себастиан Бах. Харисън, Live Inside Your Love.